Здравейте! Това е дълго отлаганото от мен видео за посещението ни при доктор Емилова в нейната клиника. Сега ще ви разкажа малко по-подробно как се чувстваме след престоя там. Отлагах това видео, защото след всеки един режим, който съм спазвала, за да подобря моето здраве, всичко е било за кратък период от време и след някакъв период отново всичко ми се връщаше отново и болките се връщаха с пълна сила. Вече минаха 7 месеца и сега се чувствам готова да разкажа повече за нашия престой. Аз съм с диагноза фибромиалгия от 2016 година, като това състояние се характеризира с хронична болка. Хронична болка като напрежение, умора в мускулите, сухожилията и ставите, без да има някакво наличие на възпаление. Просто те боли от крака, ръце, гръбнак. Болката всеки ден беше на различно място. Мускулите се чувстват така, сякаш изгарят. Все едно, сякаш са пренатоварени от тежка физическа работа, както е усещането при мускулна треска, само че е много силна болка. И освен този най-голям дискомфорт с болката, си има и много други съпътстващи неразположения, като проблеми с съня, скованост в тялото, главоболие, тревожност, умора, неспособност да се концентрираш, раздразнени черва, често уриниране, като тези всички неща може един ден да ги имаш, един ден да ги нямаш, или в период от една седмица всеки ден, нали, да не се чувстваш добре. При всеки човек с фибромиалгия е различно. Също така не можех и да вървя продължително. Като изкачвам стъпала се задъхвах, просто нямах никаква сила. Случвало ми се дори да не мога да си движа краката, като излизаме до някъде и аз търся да седна малко, за да мога да продължа. Освен всичките тези неразположения, които имах, също така съм и с дискова протрузията и тя от време на време ме схващаше. Правила съм си всякакви изследвания, посетила съм над 20 лекара сигурно, имам куп изследвания и насякъде се водя клинично здрава. Имам видео, в което разказвам за фибромиалгията, как ми е поставена тази диагноза, през какви изследвания съм минала, всичко е подробно, може да разгледате профила ми. Всички лекари в Англия и в България ми казваха: ти си клинично здрава, и искаха да ме вкарат в клиника за фибромиалгия, да ме лекуват с лекарства, с разговори с психолози, с психиатри, но аз съм против лекарствата, защото преди доста години, когато за първи път имах проблем с дисковата протрузия, имах пареза на крака и тогава трябваше да приемам много силни лекарства и инжекции с кортикостероиди. От тогава просто съм си казала, че аз лекарства няма да взимам, винаги ще търся алтернативи на тях. И затова не се съгласих да вляза в клиниката. И също така те не ми казаха: ако влезеш в клиниката, ти ще оздравееш. Те казаха, че фибромиалгията няма лечение, но има подобрение и все пак трябва да всеки ден да си взимам лекарствата и то това всеки ден означава до живот да си пиеш лекарства, да чувстваш някакво подобрение. Пък състоянието не се знае до каква степен ще стигне, защото ти от едно лекарство, което вземаш, то може да помага на едно нещо, обаче вреди на друго. Така че просто нямаше как да ме убедят, че аз ако вляза там, ще се почувствам по-добре. Това просто за мен беше напълно изключено. Започнах да търся алтернативи, промених храненето, ходих на масажи, различни видове йога практикувах, неща, които да си успокоя ума, просто да не мисля за болката. Тя като е там и постоянно те боли, то много трудно, нали, да се откъснеш и да не усещаш такава. Бях забелязала, че когато съм в режим на ограничения, на по-малко храна, на определен вид храни, се чувствам доста по-добре, но то постоянно не може да се ограничаваш, нали, да бъдеш пак постоянно в някакъв такъв строг режим. Доста трудно ми беше. И всъщност през повечето време редувах болката, глад, някакви такива режими бях. Януари месец тази година с мъжа ми се бяхме прибрали в България за пореден път и аз отново исках да си пусна изследвания. Ако има наистина някъде нещо да се открие, мъжа ми и той пожела тогава да си направи изследвания, защото не се чувстваше добре напоследък, доста умора усещаше, корема му постоянно се подуваше. Дори вкъщи имаме апарат за кръвно и през повечето пъти, когато си го е мерил, 150-160, нали, горна граница, който си е доста, и той искаше да си пусне такива изследвания. И моите резултати, както винаги, си бяха перфектни, без никакви отклонения, а неговите не бяха никак добре. Висок холестерол, преддиабетно, там всички видове холестероли бяха високи, витамин D е много ниско,
как бях аз тук, имам изследванията от 27 януари са. Глюкозна серумна, много висока, 6,26. АЛФ, GGT-то от допустими до 60, нали, нормални до 60 е 186, което е ужасно много. Ето тези тук в червено неща, които съм ги добавила, всичко е завишено. АФ от допустимо от 40 до 130, неговото е 135, алата му е от до 41, 68. Витамин D беше толкова ниско, че 12,4, доста ниско. Отидохме на лекар, предписаха му лекарства за високото кръвно, за високия холестерол. Вместо да се подобрява, започна да се влошава. Също започна някакви режими да спазва, обаче те килограмите не мърдаха. И просто някаква така отчайваща ситуация, защото вижда, че нещо не е добре със здравето. Една вечер, когато си гледахме телевизия, даваха предаване на доктор Емилова и той ми каза, искам да отидем там. Но аз му отговорих, че всъщност бих отишла, но само като придружител, защото при мен е много трудно с това с гладуванията. Сега да бъда само там на плодове, как ще издържа, едва си правя моите режими, за да горе-долу да се чувствам по някакъв начин добре, пък там само на плодове. Отделно пък през последните точно месеци аз бях и свалила някое друго килце и казвах, сега ще отида там, ще сваля кой знае колко много килограми, ще взема да се сбръчкам, то тогава, нали, суетата повече от такъва ми. Писах имейл до клиниката, описах и моето състояние и те след като те ми отговориха, че всъщност могат да ми помогнат и хубаво след като ще хода като придружител, по-добре да си бъда като пациент и да видя все пак. Да пробвам, така или иначе ще ходя там, защо да не се подложа и аз на режима. Бяхме решили за 15 дни с 7 дни захранване, но след лекциите, които слушахме там и след срещата ни с доктор Емилова, разбрахме, че е по-хубаво да си направим 20 дни, защото всеки ден тялото изчиства различен орган. А чак на 20-я ден, нали, по проучване там, които са правени, е прочистването на очите, лечението на очите, така че е хубаво след пак като си започнал, нали, да направиш 20 дни. Ние така си казахме, ще направим 20 дни, стига да може да издържиме. То не се знаеше. Все пак това си го говорим още в първите 2-3 дни, в което не се знае как ще издържим до 15, пък ама ли до 20. В крайна сметка ние държахме 20 дни, 15 дни бяхме в клиниката и 5 дни в къщи си продължихме плодуването, като дори последните дни си спомням, че летяхме за Англия, защото имахме вече закупени билети и не сме имали проблем с това, нали, че сме само на плодове. И сега да ви разкажа от самото начало. Казахме ние за Свети Константин и Елена. От клиниката ни казаха да отидем там до обяд, нали, колко се може, нали, по-рано от сутринта, но когато стигнем тогава, нямахме точно определен час, в който трябва да бъдем там. И ние като знаем сега, че, нали, няма да се храним там, ще бъдем само на плодове, минахме през някакво заведение, така да си хапнем, както се казва, за последно да си хапнем. И когато пристигнахме в клиниката, започнаха да ни правят изследвания, но всъщност ни се водеше ден 0, а не ден 1, защото, нали, ние не можехме да се стърпим, бяхме си хапнали така хубаво. Не че много обилно си бяхме хапнали, но то всъщност за да се води ден 1, трябваше, нали, от сутринта да си на чай плодове. При нас това не се беше случило, затова бяхме ден 0. Правиха ни кръвни изследвания, доплер, ехограф, ЕКГ, мериха ни с специален кантар. Имат кантар, който освен килограмите измерва мазнините, водата в тялото и много още други показатели. Също така имахме една процедура на 5 дни. Само да видя как се казваше тя. Имам книжка. Тук всичко... Йонофореза, да. Самата процедура в една ваничка с вода, потапя си краката и не знам там вътре какви неща са сложени, но ти изкарва токсините. Много приятна самата процедура. Имаш право на... Нали, ние бяхме 15 дни, на всеки 5 дена имахме, нали, тази процедура. По принцип, там си ни даваха книжка, в която си пише кой ти е лекуващия лекар, нали, кой всеки ден си те преглеждаше и отделно в коя стая, къде да отидеш и каква процедура имаш. Всичко е описано от до.
Всеки ден имахме сутрешна лекция с доктор Емилова, която започваше с танци, много зареждащо. Идваше и диетолог, им приготвяше някои вкусоти, от които тогава не може да капваме, но ни даваше милиминка да опитаме. Също така пациенти разказваха своите истории. Имаше хора, които идваха за пореден път там. В периода, в който излезе филма за Керанка "Глад за живот" и тогава ни заведоха на премиерата. Вече го има и в YouTube, така че може да го потърсите. Наистина си заслужава да го изгледате. Разказва се за жена, която е с множествена склероза и подобрила здравето си. И отделно цял ден там си ангажиран с нещо. Нямаш много време да мислиш за храна. Сутрин ставаш, сутрешна гимнастика в 7 часа. Лекциите след това доктор Емилова. Имахме разходка до някъде, водиха ни всеки ден на различно място, или пък ние с мъжа ми често излизахме до плажа да се поразходим покрай морето. Имахме след обяд народни танци, пилатес, китайска гимнастика, латино танци. Също така имаше йога, която е по-различна йога от тази, която аз до сега съм практикувала. Нещо с беше. Ще ви запиша после, защото не се не мога да сетя за името, беше едно такова малко странно. След тази йога аз абсолютно по никакъв начин не усещам проблема ми с гръбнака, който по принцип, когато правя някаква гимнастика или някаква йога, винаги усещам, че ми се обажда прешена, който ми е проблемен. След тази йога аз усещах просто сякаш тялото ти е в безтегловност. Аз за първи път усетих така, че напълно да мога да си освобода ума и да не мисля за нищо друго. Бях там тялом и духом. Така имаше и вътрешен басейн, няколко пъти го пустихме с мъжа ми. Има и сауна, но на нея не сме ходили. Аз мисля, че беше позволена на 4-тия ден, защото все пак първите дни си отпаднал и може би да не ти стане лошо. Имаше и масажисти в клиниката. Ако имаш нужда от масажче, можеш и при тях да отидеш. Има една много хубава процедура, която не знам как се казваше. Сега трябва да ровя да търся, беше някакво дълго име, за пречистване на дебелото черво. Мъжът ми успя да се дореди до нея. Там малко по-трудно беше с записването на часовете, защото имаше много желаещи. На нас като цяло първите 2 дни ни беше много трудно. Само за храна мислехме, и особено аз се си мрънках. Кога ще дойде време за ядене, кога ще дойде време за чай, и постоянно си мръках, докато мъжа ми просто имаше такава воля направо невиждана до сега. Той му успокояваше, спокойно ли сега сме тук, всичко ще мине, по-малко ще се ограничаваме, после ще се чувстваме по-добре, и така, наистина така беше. Имаш през 2 часа храна или чай, така че като цяло 2 часа по някакъв начин минаваха. Имаш чай, след това храна, като 3 пъти имаш плодовете и 4 пъти имаш чая. Плодовете не можеше да се смесват, можеше да бъде само от един вид плод. Ако искаш да бъде смесено, можеше там има плодов бар, в който може да ти направят фреш от плодове, и имаше няколко плода, които може да се смесват. Сега не си спомням точно кои. И не искам и да ви разказвам подробно какво сме яли, всичко как е програмата. Да не вземете сега сами да си правите подолечение, защото според мен трябва задължително да сте си под лекарски контрол. Особено ако вие за първи път го правите това нещо, задължително под лекарски контрол. Там всеки ден си имахме консултация с лекар. Всяко сутрин се проверяваше тест лента на урината, мереха ни кръвното. Имаш си твой лекуващ лекар, при който всяка сутрин си при него и той си е запознат с твоя случай, ако имаш някакво сериозно заболяване, да знае, да ти следи показателите. Да знаеш, че има към кого да се обърнеш, защото когато си вкъщи и си по някакви такива режими и нещо стане и трябва да търсиш бързо спешна помощ. Ние като цяло с мъжа ми не сме имали някакви сериозни разположения, освен първите дни отпадналост, което си е нормално, все пак тялото се подготвя. Аз имах на около 8-9 ден някъде ужасни болки в тялото. Може би около 2 часа продължиха, много силна болка. Не знам, нещо се е чистило ли, какво се е случило, обаче 2 часа ме болеше много. По-скоро, както съм била в кризите, когато ме е боляло при фибромиалгия, точно такава болка усещах. И една нощ си спомням, че получих бъбречна криза и тя ме държа там около час време. Даже на другия ден ми се караха, защо не съм ги потърсил да ми дадат нещо. Аз съм се мъчил толкова време. Но съм против лекарствата и викам, и тия болки ще ги стърпа сега.
не беше чак, нали, чак за умиране. Та така. Друго, което си спомням, че около последните дни в престоя ни също започнах да пишкам през 10 минути, буквално през 10 минути. Излизам в тоалетната, като не съм имала, нали, параща болка или нещо друго, просто ходех да пишка много често и тогава потърсих, нали, лекарска помощ и те ми пуснаха изследвания, дадоха ми нещо да пия и се оправих. Нямаше след това, не съм имала проблеми, може би пак там нещо се е случило с някакво прочистване, не знам. Та за това задължително под лекарски контрол. Не си го правете сами така на своя глава, защото не се знае какви последствия може да има. Някъде на четвърти ден започваме да получаваме някаква свръхенергия. Просто до сега, както сме си постоянно, едва, нали, сме ставали от леглото сутрин, така там, освен че ходехме, нали, на гимнастики и там всички другите неща, отделно си правихме дълги разходки и просто се чувствахме, че някакси може да вървим и по-продължително и се чувстваш просто добре, някакси чувстваш се по друг начин. И виждахме резултат още на четвъртия ден. И това ти даваше сила да продължиш нататък. Спомням си, че и мъжа ми го втреси на няколко пъти, но той не е имал нещо по-сериозно. Дори се опита да откаже цигарите, пушеше по една-две на ден. Трябва да си там, за да слушаш лекциите, да се промие мозъка. А и самата доктор Емилова е толкова лъчезарна, енергична и така те зарежда, че просто с кеф си там, наистина. С голям кеф си бяхме. Имахме и 2 консултации с нея в началото и на края на престоя ни. Тя ми каза да пробвам 100 дни без месо и млечни, като аз вече съм много над 100 дни без месо. Единствено риба съм си хапвала и то лятото и сега тук в Англия няколко пъти ядох, но като цяло никакво месо друго не съм хапвала. С млечните също ги избягвам. Взимам си безлактозни млека. Накрая на престоя ни също ни пуснаха изследвания, отново, нали, урина, ЕКГ, ехограф, отново ни мериха на кантара. Ние също си пуснахме и пълна кръвна картина с всички показатели от до, нали, там витамини и минерали. Защото в Англия е много скъпо и решихме, че там ще си направим след, нали, престоя ни при доктор Емилова да видим абсолютно всичките ни показатели как са. Дори резултатите, които ни направиха в клиниката в началото на престоя ни, това е от коя дата, обаче не виждам датата. Гамата GT-то, тя е била 234, нали, която е до 60. GT-то, което, нали, нормалната стойност е до 60. Както преди това беше 186. Значи от 186 януари месец, след лекарства, които бяха предписали на мъжа ми за кръвното и холестерола, всъщност неговото GT още повече се беше покачило 234, което просто е много статини. То там тези лекарства те увреждат. То няма как. Вместо да помагат на нещо, те още повече увреждат. Това се е получило май. Така, гамата, която му беше 234, след като си направихме изследванията, след това беше се понижила на 89. Аз ще прикача после листовете, за да може да видите. До допустими 60 вече е 89, което е, нали, вече много по-добре, не като 234. И така, другите неща също, витамин D-то. Витамин D-то беше... Също така витамин D-то, което беше от 12,4 много ниско, се беше оправило на 29,2. Вече от 20 нагоре, което си е в нормалните граници. В клиниката за холестерола му дадоха добавки, в които, нали, са на билкова основа и също така витамин D. Нали, той, за да си повиши стойностите на витамин D, не е станало от слънцето, защото там тогава слънце нямаше. Всичко беше от витамини. И наистина резултатът е удивяващ. За 2 седмици резултатите от витамин D си му беше вече в норма. Аз също така искам да предупредя нещо. В интернет пространството има много хранителни добавки и някакви неща за отслабване, които доктор Емилова ги препоръчва. Това не е така. Няма никакви такива добавки за отслабване и някакви други неща. Тя не препоръчва нищо в интернет пространството. Единствено в клиниката има някакви добавки при нея, витамини и много книги. Аз сега ще ви покажа една, която съм си купила и много съм доволна от нея. Заредете тялото с фибри. Имаме една любима страница и ще ви я прикача след това.
Ето тази ми е любимата страница. Сядайте на истинска маса. Изключвайте телефона си. Да. Отделяйте време да погледнете храната преди да започнете да я консумирате. Отделяйте време да вкусите от храната. Да вчете храната. Трябва хубаво да се дъвче. Все пак за къде бързаш? Наслаждавай се на храната с други хора. Планирай времето за хранене. Избягвай токсичния глад. И много други съвети има в книгата и доста добре е описано всичко за фибрите. На мъжа ми си беше вече перфектно. Преди както беше 150-160, нямаше и помен от това нещо. Беше влязъл в нормално 130 на 80, 120 на 80. Глюкозата му също си се нормализира. Абсолютно всичко вече си дойде в норма. А при мен нямаше никакви отклонения, както изследванията, които ми бяха пуснали в клиниката и те, които ги правих след това пак пълните, бяха в норма. Аз мислех, че след режима ще имам някакви много ниски показатели на нещо, но не. Има минерали, витамините, всичко си ми беше в норма. Като килограми, аз бях свалила около 7 кг, а мъжа ми 10, като той много повече вода беше изхвърлил. Също така и цикъла си ми дойде редовно. 1-2 дни нещо такова, може би ми закъсне само, което 1-2 дни не е нищо. Но от тогава до сега си ми идва всеки месец редовно. Единственото нещо, което мога да кажа като негатив след този режим е косопада. Наистина обилен косопад. Но при мен продължи доста дълго време и чак тук преди 2 месеца, може би, започна така леко по леко да намалява вече нещата да се оправят и дори има много нова израснала коса от всякъде ми стърчат нови косми и нещата се оправиха. Колко пъти летяхме извън Англия и когато се прибирахме, обикновено тук ме боли тялото, не мога да се климатизирам с седмица, но сега, когато и да се прибираме, на където да ходим, когато си идваме тук, не съм имала никакви болки. Леко мравучкане и то само може би 1-2 дни, което е... И то всъщност съм го получавала когато вали. Ако не вали, не съм имала никакви неразположения, не съм усещала никакви болки в тялото. Всъщност, откакто съм била на режима до сега, не съм усещала никаква, не съм изпадала в тежка криза за болка. Имала съм само единствено леко мравучкане и то когато наистина се задържи 2-3 дни да вали, което тук си е нормално. Не съм имала отказване на краката, вървя си и без да трябва да поседна, дори издържа много повече, вече мога да тичам. Аз не можех да си помисля въобще за тичам. Имала главоболие, никакво главоболие и никакви проблеми с стомаха. Не съм имала нито болки в стомаха, нито нещо Абсолютно всичко си ми е, просто сега съм наистина много добре. Опитваме се с мъжа ми да си лягаме на време и 7:30 се ставаме заредени. Можеш през нея да си свършиш работа, не като преди да ставам и все едно не съм лягала. Просто чувствам си се нормален, пълноценен човек. Това чувствам в момента. Друго нещо, което мога да кажа, че все още го имам и не съм се отървала от него, са тези болки, които са при... Има едни точки, които като ги натиснеш, се водят тригерни май бяха. Ще ги запиша, защото не си спомням сега името тригерни или тригерни май бяха. Когато се натиснат, аз усещам там болка. Нещо друго, което не е очумяло, това е усещам мравучкане винаги, като лека болка, когато съм в стая с климатик. Абсолютно винаги. Това нещо ми остана и не може да се махне. Където и да отида, ако има климатик и да усиля малко повече, веднага студена. Просто имам чувствителност към студ. Не знам защо така, но това нещо си ми е останало и все още не може да се отърва от него. С мъжа ми започваме вече да водим много по-различен начин на живот. Излизаме често на разходки, играем тенис на корт, разхождаме се, правим си гимнастика. Просто живот ни се промени доста. Почваме да се храним и доста здравословно. Приготвяме си храна вкъщи, правим си здравословни торти, здравословни бомбони. Опитваме се да си купуваме органична храна, като може да си намерим каквото е органик, винаги него вземаме, като плодове и зеленчуци. Месо той консумира много малко, аз никакво. Цяло внимаваме с храната, която консумираме, защото виждаме, че от храната идват много болести и то си е така. Аз като не ям месо, гледам да консумирам храни с повече протеин, като елда, леща, зелен боб, повече ядки. Дори мъжа ми си направи скоро отново
20 дни на плодове и чай и 10 дни за хранване. Че лятната ваканция си бяхме в България повече от месец и да си хапнем това, да си хапнем това, най-вече той си хапна доста различни неща и килограмите малко отидоха нагоре. Да имаше нужда отново да си направи режима. Аз този път не го подкрепих, защото много съм отслабнала и след режима свалих още килограми, защото той метаболизма ми се забърза някакси, пък аз се храни доста по-здравословно, ям и по-малко като количество храна и то нормално да отслабна. И не исках сега да се подлагам и да ставам още по-слаба, защото в момента се чувствам, че съм доста слаба. Също така и нямам болки. Ако болките ми се бяха върнали, може би пак щях да се подложа на режима с него, но болките за момента ги няма. Той сега свали 10 кг. Цигарите пак си ги беше започнал да си ги пуши, как си пуша една-две, така си станаха и до 10. Сега след второто плодуване ги намали на 3. Казва, че ще станат на една, само с кафенцето. Има надежда. Както му каза доктор Емилова, когато бяхме там, той казва: доктор, аз сега пуша само една-две цигарки на ден. И тя: от теб ще стане човек. Така, ще стане човек от него. Каза, че ще пуши по една цигарка с кафето и по-нататък може би ще ги махне напълно. Има надежда, да. Това е, мили хора. Благодаря, че изгледахте това видео. Надявам се да съм ви накарал да се замислите с какво се храните, как се храните, дали има нещо, с което може да промените, и влезте в страничката на доктор Емилова, там има доста хубави неща написани. И ако вие сте като в моята ситуация, която бях аз преди 7 месеца, или както всъщност последните години съм в тази ситуация с болките, потърсете решение. Благодаря, че ме гледахте.